веднъж благодарим на всички, които са участници в днешното велошествие. И така обратното броене започва. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт на велошествието! Успех на всички участници, очакваме в Южния парк, за да продължи днешния празник на колезнето. Напускаме всички спецовки, за да правим послание за една по-чиста, по-модерна, по-зелена София. По-малко пътници, по-малко пътници. Давайте, има място.